120 годин, тъмнини дълбоки, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що пишеше тая и там, умислен един, житие ли ново, нов ли дамаскин, поличби ли Божи записваше там, слова ли духовни измисляше сам. Що се той мореше с този дълъг труд? И обе философ или беше луд? Най-после отдъхна и рече: конец, на житие ново аз турих венец. И той фърли поглед любовен, приветен, към този труд довършен, подвиг многолетен, на волята рожба, на бдението плод. Погълнал безшумно половина живот, житие велико, заради което той забрави всичко, дори и небето, и вдигна те с листи и викна високо: от днес нататък българския род история има и става народ. Нека той познае от моето писание, че голям е той бил и пак ще да стане. Нека всякой наш брат да чете и да помни, че и ние сме имали царства и столици, и от нашата рода светци и патрици, че и ние сме дали нещо на светът и на вси словене книга да четат. И кога му викат българино, бесно той да се гордее с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български язик. Че е срам за всякой, който се отрича от своя си рода, своя си име и Божия дар, зафърля безумно като един твар. Четете и знайте, що съм аз писал, от много сказания и книги събрал. Четете, о братя, да ви се не смеят и вам чужденците да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам завет, тя е откровение, Божа благодат. Млади и прави мъдър, а стария млад. Който я прочита, няма да се кае. Който не я знае, много ще да знае. Тъй мълвеше тос мъж, в килията скрит.